Аз съм Алекс Белята и днес ще покажа как един мой съученик много се насра. Така че нека да започва клипа, да не ви бавя, да гледате, много интересно, останете до края. Аре! Ще правим на гондола. С Радо. Камерата ми е супер замацана. Лети все. Бăi, Michael! Насрах се. Fuck! Радо от сега се насрах. О, Michael! Бăi. Ние спускане при по-гадно. Сега се насрах. Радо, те се ти много реакшън. Те са да направиш ти много реакшън. Тосно са насрали, брат. Ти колко време е, бе? Отвори си очите, бе. Не мога! Айде ти да спре, бе! Тосно насрали. Искам да спре! Зле! Спри го, бе! Спри го, бе! Спри го, бе! Спри го, бе! Аре, човек, спри го, бе! Дай, засилвай. Не го засилвай! Аре, ти няма ли да спре? Аз съм насрах, бе! Аре, засилвай. Не засилвай! Аре, давай! Иде, бе! Давай, Ари! Не ме плаши, бе! Какво, моля те, бе? Само малко укачи, Не, моля те, не! Малко укачи. Не, моля те, не! Съвсем малко, съвсем. Не, моля те. Съвсем. Не го засил, бе, не го засил. Много ниско, бе, много. Не, бе! Не дейте, бе! То ти е бебешко, бе, Ари, бе. Какво е бебешко, аз съм насрах, бе? Що е, бе? Защото след че няма да дойде. Не така. Да. Ари, засили го, бе. Не, моля те, не. Не. Дай, по-бързо. Не го давай по-бързо. Ами защо се насра толкова? Още? Не. Да. Давай. Не, Давай още. бе, брат, не. Моля те, не. Де не се мълчи, че то не се качи. Ари, давай. Искам, Ари, ще платя. Ари, ще платя. Много е бавно. Не. Ама наистина е много бавно. Не е бавно. Свърши ли? Айде! Айде, дай! Дай! Абе, не, давай! Реакция искам за YouTube, реакция искам! Давай!
в Спри го, бе! градската градина да се насират децата. Ти не свърши, бе! Не! Брат, моля ви се! 7 бях сам дал, давай! Не, давай, бе! Давай! Абе, хора, моля ви се, бе! Ще направя реклама, обещавам! Не, дай! Давайте! Абе, поне да сляза! Не! Не, аре, бе, брат, пак се прави да теста! Не, дай, моля те, како? Не! Ей, бате, ни дай, бате! Ай, дай, бе! Какво е ти? Бате, моля те, ни дай! Ти, бебета, това возят! Как се може, искам да сляза, бе! 5 минути! О, не! Ето 5 минути са Ти тук! толкова минути? Ама само да не засилвате, те, добре? Не! Заселете! Ей, ако Добре засилите... малко! Нищо няма да стане! Моля ви се, Нищо няма да стане! ще стане! Ама не, само те го стейте. Не! Ще направя реклама! Ще направя реклама, обещавам! Ама не! Давай! Брат, моля ви се! Ще направя реклама, обещавам! Моля ви се! Наистина! Хора, моля ви се! А, не бе! Ето ти спира, бе! Момент! То с го качва, не го спира, бе! Не, бе, виж, спира го! Гати сте! Сега ще го засим. О, супер. Сега ще обратно. само него ли ще го изкарате, или двамата? О, брат. Излизаме ли? О, брат. Много са насрат. Много са насрат. Забравяйте да поставите палче нагоре и да се абонирате за мен. Защото който коментира някакъв коментар, дори и да е най-лудия, се опитам да го изпълня. Може да не е, нали, до края да го изпълня, ама, нали, част от него. Ако, примерно, да знам да се гръмна да се самоубия с пистолет, много ясно, няма го направя нищо подобно, ще направя, ама не е да се наранявам. И да, нещо такова. Пишете долу идеи. Първи клип не. Пишете ако нещо не ви харесва и тъй. Почта нагоре, subscribe. Бай.